Супер лятната академия се провежда последната седмица на месец август. Провеждаме Супер лятната академия в Девин, защото смятам аз и моя екип Девин за място, което изолира от ежедневната напрегнатост. За един творец, било то графичен дизайнер или програмист, е много важно да бъде в творческа атмосфера. Силно мотивирани, млади хора. Очаквам да открия жажда за новото, жажда за нови технологии. Очаквам да открия, може би, колеги, които ще дойдат да учат в Пловдивския университет. Смятаме, че Супер лятната академия прави точно това. Създава възможности за младите хора за по-добро развитие в живота, в професионален план, разбира се. Програмата на Супер лятната академия е 8 последователни дни в Девин. 4 от тях се водят единствено и само лекции от 16 изявени експерта, а в останалите 3 децата, учениците и учителите се разделят на екипи и работят по поставена задача. А последния ден имат цял ден, в който да представят завършените или продуктите, докъдето са стигнали, за да могат да впечатлят журито и спечелят наградата. Че идеята има много голям потенциал, би трябвало да излезне на международно ниво, може би целият Балкански полуостров, но ще видим. Всяко дете е гений, елате и ни покажете на какво сте способни. Развивам. Как? Развивам. Рисувам. Програмирам. Карам.